Главата ме заболя. Не предлагате ли нещо за разхлаждане? Имам нужда от нещо освежаващо. Предлагаме коктейл. Чудесно! Точно от това имам нужда. Добре. Сега децата ще ти приготвят от отборите Фреш и Капи есен коктейл. Много съм любопитна. Какво ще има в коктейла? В този коктейл той ще бъде много плодов, витаминозен и освежаващ. О, нямам търпение да го опитам. Малко трябва да почакаш. Сега, децата от отбор Капи ще ти приготвят коктейл. А децата Фреш портокалов с помощта ето на тази лъжичка ще напълнят плуващата чаша с захарен сироп, докато потъне. И победител е отборът, който пръв приготви своя коктейл. Отбори готови. Капи, Капи, аплодирайте! Давай, по-бързо, давай. Наградата отива, съжалявам, при отбор Капи. Аплодисменти за отбор